Таксиметрови шофьори блокираха Орлов мост през нощта, след като снощи техен колега почина след сбиване за предимство на пътя в столичния квартал Разсадника. Хиляди протестираха в Берлин срещу високите цени на енергията и поскъпването на живота. Международна изложба на котки се провежда в Пловдив. Ще бъдат представени над 150 различни породи. Освети у нас на обяд започва Добър ден. Кръстовището на Орлов мост в столицата беше освободено за движение рано тази сутрин, след като през нощта таксиметрови шофьори го блокираха в знак на съпричастност към починалия снощи таксиметров шофьор в квартал Разсадника. Иво Никодимов е на мястото на инцидента. Иво, здравей, ти беше на същото място и снощи. Какво можеш да ни разкажеш към момента? Как е започнало сбиването между починалия и задържания за инцидента младеж? Добър ден. Това, което знаем до момента, можем да разкажем. Тук обаче трябва да отбележим, че все още и за разследващите са необходими отговори на много въпроси, за да успеят да стигнат до конкретната истина, какво точно се е случило. Но таксиметровият шофьор е идвал тук по улица Хъшове от тази посока, както виждате, срещу движението, т.е. движил се е със сигурност в нарушение, тъй като улицата е освободена за движение точно в посоката, в която се движат автомобилите, които току-що минаха покрай мен. От другата улица, пък в посока разрешена за движение, пристига автомобила, в който се е движил 23-годишния мъж, задържан за случая. Този автомобил е бил управляван от приятелката на момчето. Точно тук, в зоната на кръстовището, двата автомобила се засичат и това, което знаем, е, че около минута-две те са се гледали. Никой не отстъпва. Когато започва първоначално така словесна размяна на реплики между 23-годишното момче и таксиметровия шофьор, кой би следвало да направи път на другия. Дали този, който е в нарушение, трябва да направи път на този, който се движи според правилата, или обратното. Вследствие на този диалог настъпва вече и ескалация на напрежението, която прерасва в побой. Според така част от свидетелските показания, пръв удар е нанесъл таксиметровия шофьор към 23-годишния младеж. Дали тази версия ще се потвърди, разбира се, разследващите продължават да разпитват свидетели. След като е започнал първоначалния бой, момичето е това, което е повикало полиция. Полицаите, пристигнали на място, всъщност са разтървали тези, които са се били, като в един момент пък таксиметровия шофьор е повикал своя брат, който е пристигнал тук заедно с други техни познати. След като боят вече е бил прекратен от полицията, таксиметровия шофьор малко по-късно е починал. Съдебно-медицинската експертиза трябва да каже каква е причината за смъртта на шофьора. Това, което знаем пък за 23-годишното момче, което е задържано за случая, че той е с множество хематоми по цялото тяло, с счупен нос и се е наложил през нощта от ареста на Трето районно управление да бъде отведен и настанен в болнично заведение, като от съображение за сигурност не се казва в кое болнично заведение е настанен 23-годишното момче. От прокуратурата преди малко съобщиха, че случаят все още не е докладван. Прокуратурата е уведомена за това, че в Трето районно са започнали процесуално-следствени действия по неотложност. В момента, в който делото бъде докладвано, прокурор ще се запознае с всички доказателства, за да прецени какво трябва да се направи насетне и евентуално какво обвинение трябва да се повдигне на задържаното 23-годишно момче. Случая коментира и пред БТА главния прокурор, който каза, че смъртта на таксиметровия шофьор е вследствие на агресията на пътя. Иван Гешев в
коментара си пред БТА казва, че ситуацията, на която ставаме свидетели, е плод на война на политици срещу прокуратурата. Разбрахме, Иво. Благодаря. Благодаря ти за включването. Служителят на главна дирекция борба с организираната престъпност, който беше арестуван вчера, е шофирал след употреба на амфетамини, съобщиха от прокуратурата. Той ще остане в ареста 72 часа, за да не се скрие или извърши друго престъпление. При задържането му, служителят на ГДБОП е отказал да бъде проверен с дрегер, а наличието на амфетамини в кръвта му е установено с последвало изследване. От прокуратурата ще поискат постоянния му арест. След инцидента в завод Арсенал ще бъдат взети мерки за повишаване на сигурността там. Това обясни в студиото на Денят започва с Георги Любенов, министърът на икономиката Никола Стоянов. Държавната помощ от 25 стотинки за литър да продължи и след 1 ноември, посочи още той. Още от Александър Марков. След инцидента в завод Арсенал, при който загинаха 3 души, мерките за сигурност във всички предприятия в сектора ще бъдат завишени, обясни служебния министър на икономиката Никола Стоянов. Истината е, че разбира се, има и опасни работни процеси и се случват такива неща. Опасност. Всеки един такъв инцидент, абсолютно всички предприятия в сектора се стягат още повече. Стоянов повтори, че България не изнася директно оръжие за Украйна. Мога да кажа, не знам в Украйна какво оръжие достига наистина. Аз, което знам, е, че ние директно към Украйна оръжие не изнасим. Това мога да кажа. А през трети, аз казах през трети страни. Там, кое, какво отива към Украина, нямам представа наистина. Стоянов посочи още, че служебното правителство ще продължи държавната помощ от 25 стотинки за литър гориво и след края на октомври. До края на октомври са гарантирани... От 1 ноември ще получаваме ли 25 стотинки на бензиностанцията? Правителството, доколкото знам, ще предложи да продължи това нещо. Разбира се, сега и парламента вече, който очаквам, мисля, че тази седмица да се събере, решението ще е тяхно. Истината е, че нашата амбиция е да постепенно да свалиме цените така, че да няма нужда от тези 25 стотинки. Стоянов обясни, че необходимото количество природен газ за зимния период е осигурено и че се обмислят бартерни сделки между големи торови заводи у нас и Азербайджан. Те да ги снабдяват директно с газ, а да получават тук в България тяхната продукция, която да могат да си търгуват. Тоест, вместо да пренасят от Азербайджан... Коя продукция? Готовия тор, който готовия е произведен? Тор, точно така, готовия тор. А те си дават само суровината, която е най-важна и най-дефицитна. И ако компанията я има на добра цена, тя ще може отново да разшири производството си на максимум. Стоянов заяви, че не очаква допълнително повишаване на цените у нас. Поне 17 души са били убити, а близо 50 са в болница, сред които 6 деца, след ракетен обстрел в Запорожие. Частично разрушена е 9-етажна сграда, съобщават местните власти. Днес се възобновява движението за автомобили по Кримския мост и в двете ленти, след като по-рано беше възстановена и железопътната връзка. Руски водолази ще оценят щетите след вчерашната мощна експлозия, при която загинаха 3 души и бяха разрушени 2 от платната за движение. Часове след мощната експлозия, при която сериозно пострада Кримският мост, Руското министерство на транспорта разпространи кадри с първия преминаващ влак след инцидента. Късно с нощи от ситуационния център в руския град Таман, който се свързва с Кримския полуостров чрез съоръжението, руският вице-премьер Марат Хуснулин нареди незабавно да започне демонтажа на срутилия съучастък. Движението беше възстановено в едното платно и задачата е през нощта да бъде подготвено отварянето на движението и в двете платна. Фериботната връзка между Краснодар и Крим ще бъде временно безплатно, обявиха руските власти. Вчера се изви километрична опашка от автомобили, желащи да напуснат Кримския полуостров с ферибот. В редовното си обращение украинският президент Володимир Зеленски не спомена конкретно експлозията на моста, който е символ на анексията на Крим от Москва и е ключов път за доставки за руските сили, сражаващи се в Южна Украина, но заяви. Днес беше добър и предимно слънчев ден в нашата страна. Над по-голямата част от територията беше 20 градуса по Целзий и слънчево. За съжаление, над Крим беше облачно, но все пак топло. Но каквито и облаци да има, украинците знаят какво да правят и знаят, че бъдещето е слънчево. Това е бъдеще без окупатори над цялата ни територия и по-специално в Крим. Пред кметството в Киев, където беше поставена огромна марка, на която е нарисуван горящият Кримски мост, хората се снимат за спомен, а в социалните мрежи се появиха карикатури, вдъхновени от експлозията.
В Австрия днес се провеждат президентски избори. Ясен фаворит е сегашният държавен глава Александър Ван дер Белен. Повечето проучвания сочат, че 78-годишният бивш лидер на зелените ще спечели малко над 50% от гласовете още на първия тур. Предизвикателството пред него е да мобилизира поддръжниците си и да ги убеди, че победата не е осигурена. Ван дер Белен се състезава с още 6 кандидати, всички мъже. Като цяло президентът на Австрия има церемониална роля, но и повече правомощия в период на преход и криза. Хиляди протестираха в Берлин срещу високите цени на енергията и поскъпването на живота. Общо 3 протеста се състояха в германската столица, като най-големият беше пред сградата на парламента, където се стекоха повече от 10 000 души. Те призоваха властите да предприемат спешни мерки. На този фон в провинция Долна Саксония се провеждат избори за местен парламент. Право на глас имат над 6 милиона избиратели. Вотът се смята за тест на канцлера Олаф Шолц, чието правителство е изправено пред заплахата от рецесия в Германия следващата година. Жители от наводнените села, които пострадаха от потопа през септември, ще заведат дела срещу отговорните институции. Потърпевшите настояват да бъдат посочени и наказани виновните за бедствието. В село Трилистник местните са сформирали инициативен комитет, а исковете от жители от карловските села вече надхвърлят 2 милиона лева. В Пловдивското село Трилистник 120 къщи бяха наводнени, а едно жилище беше напълно разрушено. Въпреки че според институциите причина за бедствието е голямото количество дъжд, жителите на Трилистник настояват за отговори. Просто искам да се намери кой е виновникът. Това да се допусне, да се скъсат дигите на няколко места, да не се почистват реки и канали. Затова са се обърнали за помощ към адвокатско дружество. Хората ни потърсиха. За съжаление имаме опит в такива дела. Водили сме наводненията, които пострадаха жителите на село Бисер, наводненията във Варна. След като потопа отнася дома им, семейството на Ирина Драганчева живее в Ургони. Те са сред жителите, които ще търсят правата си. Ще подаваме жалба. Ще съдим виновните. Трябва да си понесат някаква отговорност, тъй като всичко се излива на наш гръб. Исковете ще бъдат за имуществени и неимуществени вреди, неудобства и пропуснати ползи. Ще бъдат индивидуални исковете, ще бъдат насочени към различни държавни институции. Вината тук е комплексна, точно установена и сме убедени, че хората ще получат своето обезщетение по извънсъдебен или съдебен ред. От наводнените къщи в Трилистник с камиони вече са изнесени над 300 тона унищожено имущество. Това са 49 камиона, оборудвани холови гарнитури, дивани, това, което е на първия етаж. 8 жители от наводнените карловски села също ще претендират за обезщетения. По повод Европейския ден на донорството и трансплантацията на органи, 8 емблематични сгради в страната бяха осветени в зелено, за да се привлече вниманието на обществото към смисъла на благородния акт. В България в момента от донорски органи спешно се нуждаят 946 души, а до средата на септември тази година са извършени едва 18 трансплантации, което нарежда страната ни на едно от последните места в Европа. Затова маратонецът Димитър Михайлов от Русе, който живее втори живот благодарение на донорството, не спира да го популяризира и да го превръща в своя кауза. Едва на 23 Димитър Михайлов се сблъсква с страшната диагноза остра лимфобластна левкемия. Отначало бях много стресиран, защото лекуващия ми лекар, съответно и екипа, ми казаха, че ме стават около 28 дни живот или да изкарам първата химиотерапия. Следват най-мрачните 54 седмици, докато е на химиотерапия, а шанс за нов живот получава благодарение на стволовите клетки на мъж от Германия. Всяка година 1600 човека се разболяват от... То се води автоимунно-злокачествено заболяване на кръвта. Колкото повече хора се тестват на националното ниво, толкова по-голяма ще е типизацията между донор и реципиент. Множество от трансплантациите, извършени в България, говоря клетъчните, се извършват благодарение на немския регистр. Той е около 6 милиона, в България са 2500 човека. Няма донори в България, защото това не е национална политика. Донорството изисква финансови средства, които нямат възвръщаемост. В
момента Димитър е в ремисия. За да популяризира донорството, предизвиква духа и тялото си и с 80-килограмова раница на гърба за 18 дни изминава 600 км в ултрамаратона от връх Ком до нос Емине. Медалът ще дари на спасителя си от Германия. Казва, че освен от надежда, донорството се нуждае най-вече от дела. Затова е за то да се извършва по презумпция. Доста катастрофи стават в нашата страна. Много е важно всеки български гражданин да даде своето съгласие на своите близки, ако може и нотариално да го завери, защото един пациент, изпаднал без значение жена-мъж в клетъчна или мозъчна смърт, може да спаси живота на 8 пациенти. Личен избор е. В зеленият свят на донорството беше осветен пантеона на възрожденците в Русе. Сега разбирам, че току-що е приключил брифинг на прокуратурата, при който бяха изнесени данни за поредна група заловени мигранти. Ще включим Александър Марков, за да разберем повече. Александре, какво ще ни съобщиш? Да, здравейте. Буквално преди минути приключи брифинга на Софийската районна прокуратура, на която беше съобщено за два поредни случая за трафик на нелегални мигранти през територията на страната. Един от тези два случая е особено фрапиращ, тъй като включва преследване през 4 области на територията на страната. Български гражданин превозвал 4 мароканци и е бил преследван през 4 области, като на околовръстния път на София дори е осъществил катастрофа с патрулен автомобил на второ районно управление. Вижте още какво казах от прокуратурата. Водачът на автомобила е реализирал леко пътно-транспортно произшествие с автомобил полицейски на второ районно управление. Въпреки това, същият не е спрял и преследването му от полицейските служители е продължило на територията на столицата, като е успял да бъде спрян едва на кръстовището на булевард Ломско шосе с булевард Бели Дунав. На водачите повдигнато обвинение за неподчинение на орган на властта, както и обвинение за хулиганство при управление на моторно превозно средство. Въпросният шофьор е бил задържан за 72 часа, като утре предстои да бъде внесена в съда мярка за неотклонение задържане по стража срещу него. От прокуратурата съобщиха и за втори подобен инцидент, който се случи в рамките на вчерашния ден на българин е превозал 7 нелегални мигранти. От прокуратурата дадоха повече подробности по отношение на задържания служител на Главната дирекция за борба с организираната престъпност, който беше задържан след шофиране при употреба на амфетамини. Той също е задържан за 72 часа и предстои срещу него също да бъде внесена мярка за неотклонение задържане по стража. Разбрахме, че той на 36 години и първоначално се опитал да въведе полицейските служители в заблуждение, като е посочил, че е служител на дирекция вътрешна сигурност към МВР. Разбрахме, благодаря ти и на теб за информацията. Продължавам с духът на Япония, който завладя пространството пред НДК, селия си заряд да увлича хората в деня на японските бойни изкуства и традиции в 33-та година на дните на японската култура у нас. През целия ден се стичаха малки и големи, за да се слеят с демонстрациите и да посетят шатрите на традиционните японски изкуства. Японската фиеста започна с едночасово шествие на Микоши, познатата вече много добре у нас платформа, в която се вселява божеството на шинтоистския ритуал за свързване на човека с Вселената. Този пътуващ мобилен храм обикаля цяла Европа. Заедно с шинтоистския духовник от Окаяма, чиято мисия в живота е да разпространява японската представа за земния човек и света. Носят го и българи, и японци, заедно в трудно обяснимата близост между нашите два народа във времето. И се редуват демонстрации на айкидо, джудо, кендо, карате в съвършенното изпълнение на възпитаниците на нашите клубове, обединени заедно с повече от 40 формации в Нихон Томонокай, клуб приятели на Япония в България. На фона на ритуалите, на чайна церемония, икебана, калиграфия, хайко, кирие. Японските бойни изкуства тренират не само тялото, но и култивират духа на човек. Възпитават смелост и издръжливост в отделния човек, но им помагат да намерят своето място в обществото си, да е в помощ на другите. Ние, българите, можем ли да усетим генетично вроденото верно чувство на японеца към света? Да, въпреки Япония и България са от толкова отдалечени така географски, но намираме много неща
общи неща в културата, духовността. Един слънчев ден като урок по пречистване на душата и ума за оцеляване на човешката общност на Земята. А следващата седмица от 14 до 17 октомври в Ларгото София по цял ден ще има ателиета за японските традиционни изкуства. Международна изложба на котки се провежда в Пловдив. Посетителите могат да видят отблизо над 150 различни породи и да разберат какви специфични грижи изискват. Сред екзотичните представители са котките сфинкс, които нямат козина и са едни от най-скъпите породи. Голям интерес предизвикват редките представители манчкин, които се отличават с късите си крака и дълъг гръбначен стълб. В конкурсната част на изложението най-голяма е конкуренцията при британските късокосмести котки, които са едни от най-разпространените у нас. По-късно през деня ще има и шоу с най-големите котки от породата Мейн Кун. 10, 20, 21... Накрая да ви кажа, че част от София е затворена заради маратон. Променени са маршрутите на част от градския транспорт. Сега следва прогнозата за времето и спортните новини. Приятен неделен ден!